Играем с Айсък. Еми, рандомно избра Айсък. Айсъка. Виж, други хора от стрима не харесват гаджето ми. За? Каза, че е пълен букул. Виж колко много хора... Окей, 3 часа да игра с него. В някаква ротативка. Е, аз ги харесвам слабички кожа и кости. И Мушо ме подкрепя, Мушо ме подкрепя, аз се чувствам горда с това. Не, Мушо подкрепя теб. Оф. Това беше тъпотия. Кво? Какво направи ти, къде ма вкара в пресейтън, бе? Оле, земи тая сълза беше това, с което започна. Чакай! А какво е черното дяволче? Едно бебе. Девол беби. Ааа, какво прави то? Плюе? Нищо няма да взема, май нямам хилд да давам. И продължават да се... таковат, да се банват хора. Не да се банват, ми таймаутват. Кое, например, че аз не ги виждам? Ми аз ги виждам... Shark 90A, Dead Force... Аз ще отпосла от линкове? Нещо много дълго и така нататък. Може, не знам. И казват, че га... Yes! О, това е демидж, нали? Не, ползвам Windows 7. Изпусна 1000 раздаване. Да, раздаването изпусна. Добре, монстро, не ти ли се падна преди малко? Ауф, ти си с... аз малко се обърка. Аха, ясно, защо... да. Аз съм казал никой да не бамва. Не, защото съобщения се трият, но да, явно са линковете, моя е грешката. Да, моя е грешката. Това е хилд, ноп! Йес, това се струва повече. Ало, хаки. Ето, за да гледаш стрим на любимата си игра, виждам. Добре, защо това да си струва повече от нормалния хилд? Защото да, так спит. И да, 2 хилд. Ясно. И Мотли Крю са хубава група, съгласен съм. А здесь ли? Мотли Крю! О, хапче! Fuck you! Иди си... О, ще я кажа, иди в... Item Room, ама ти нямаш ключ. Сега сме на лов за ключ, мафака. Приспа ми се. Не мога да се намеря столчета. Вчера Торо снак да влезе и ми вика откъде си, аз викам българ, той ми пише, азис. Сериозно ли? Той азис е там най-популярният певец в Русия. Но сигурни сме това. Което се превърна просто в... Чайте, защо умират така с два патрона, бе? Какво се случва така? За патрона, с два пюнки. Проблем ли имаш, че умират това? Will of Fortune, е. Чай го запазим малко. Чет. Ой, шит. Оп. Това е отвратително стая, която ти се падна. Супер лесно. Е, сериозно ли не е горе, бе? Хола, Мегдола! Готяк! Опа, курсора защо е тука, бе?
За какво правда? И това е не Poison Touch, това е другото. Movement Speed и Range, доколкото помня. Не знам. Не ти открива джойстика, ако ти го пише това. Защо са тая малко толкова много хора? Speed and range up. Йок. Добре, сега сме в... Заради точките. Nobody knows. Да, и аз заради точките и заради линковете мисля. Хелоу, Криско. Добре, какво паеш сега? Защо не отиде в тайната стая? Тайна. Ааа, сетих се. Да, си имам бахти демиджа, what the fuck? Оплакваш ли се? Към Шика, какво беше? Shot speed. Искам ли го? Не знам. Ще го взем. Добре, каква е разликата между Tears Up, Shot Speed и имаше още нещо? Tears Up ти е Attack Speed, колко бързо стреляш, Shot Speed и колко бързо летит май. Не виждам разликата. Ти сигурна? Еми, не виждам разликата. Ако се чуете откъде изкарах тази машина от картата? Ох. Има ли някой, който не е гледал Isaac до сега? И не знае въобще за какво става дума в тази игра. Искам аз да обясня, ако има някой. Кво ти става, бе, машина? Спре да даваш пари. Гледай! Бъгнахме машината. Проблем ли ще си дам пари? Не, връща ми ги да... Не. Бе, поемем да е бомба. Виж, има хора, които искат да им обясна какво е Isaac. Може ли да им обясна какво е Isaac? Така, Isaac е една много хубава игра, в която се събират предмети, пари, бомби, ключове и се убиват чудовища. Ой, пара. Хапчема председава. И аз между другото предлагам на Готика да си играе другите игри, в смисъл тия, които не е играл, да занимава стрима с тях. Имаше една, как беше, Insane Twisted Shadow Planet? Така ли беше? Това е по-сново ме доста там. Ама защо не играеш? Че е супер яката игричка. Защото филмах 3-4 пъти подряд на един бос и ми писна да се занимавам. Ама с Супер Мит Бой не ти писна да се занимаваш час и половина на едното тъпо ниво. Той беше най-трудното ниво в играта. Фак. Бе, какви сте хапчета? Да ги пия ли или да не ги пия? Кво ще кажеш, че е стрим? Пиги. Всички като да пи... Айде, ми коста. Бат трип, хубаво, това е хубаво хапче. Бомб сърки, вече имам 3 ключа. Виж, знаеш ли, като... Ох, като ги изпиеш, аз съм все още назад преди да си ги изпил. И затова е един вид все едно виждам в бъдещето. Чувствам се супер яко. Да. Иди в Challenge Room-а. Не може, той е супер Challenge Room, дете иска да се на едно хелт. Че се отвори. Ясно.
в Curse of Darkness. Добре, откъде се появяват тия кърсове? Ме идват се на рандом. Когато ти вика нещо ми изглежда, че добре играеш. Я чай да ти прави. Дай да те прицакам. О, мане. Вампиризъм. Оп. Малко съм преебан с този лазер, ама. Не, това не е, не трябваш да го взимаш. Другия лазер е по-хубав. Йоп. То ма имаше някаква разлика между двата лазера, един май стакваше. Има, има, и един я стреля непрекъснато, той стреля бавно и гадно. Пък си имаше супер хубав демидж. Ти си много зле, бе. Аз играя по-добре Айзък от тебе. Да, бе, видях това на път с... Да, защото аз няма да взема толкова тъпи предмети. Бримстон. А ти значи това май има много демидж, бе. Та, опа. Провали си. Чай, че бъгнах всичко. Би да, демиджа ми не е. Да, ма... Е, виж, не, това е по-добре лазер, би повече демидж. Не е вярно. Не е вярно, другия лазер е по-хубав. Другия лазер е за нупс. Е, ба! Сега се отровя. Бат трип. Вай. Стамбулейски съм. Фу, хелт. Това е хубаво. Аз съм го казвала вече. И учвам в Пловдив. Затова се виждам с който е толкова чест. Някой ме беше попитал къде съм. Даже не мога да видя кой ме е попитал къде съм. Ти луда ли с този лазер? Много по-опнат от другия. Абе я. Бе си работа. Ти не разбираш от Айзък. Явно. Що да взимам шибания Бримстон? Да. Косик не слуша да ви, жени. Против. Ние жените сме много по-умни от вас, мъжете, така че fuck you. Тогава защо Бог го е създал от нашето ребро? Това не е задължителната теория. Пък и нали знаеш, че... Когато искаш да направиш нещо много добре, първо си правиш чернова. После създаваш нещо перфектно. Да бе. Да. Само перфектно ще е. Перфектно е. Пък и вие не можете да живеете без нас, така че... Виж, другия лазер ти намаля демиджа с 35%. Не. Червен чупс. Ай, големия враг, опа. О, това е супер якото. Бърда да е бомбе, бе. Много обичам червения чупс. Много е сладичък. И като се засили е някакъв много щастлив. Имаше и още... Това... И сега ще ме обмайката на този чупс, този лазър. Ларкото се засили no. Между другата... Ноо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 Деба, не исках ли да очата, ама явно нямам избор. Взимай гол, ще дава хил. Аз го въртнах, той стана същото. Не мога да се въртне. Да. Стига сте спорили с мен. Като казвам, че другия е по-хубав. По-хубав, значи. Отивай го. Че, за какво става дума, бе? Ой, зебук! Зебук! Между другото, в другите стримове гледам, че преди да въртнат някой предмет активен го взимат. Мисля, че има някакъв смисъл. Какво беше тая книга? Дара нещо си. Един ключ ми даре. О, в тази става нещо ми падат кадрите зловещи, не знам що. Хубаво, нека го поставя така. Другия лазер ми харесва повече, затова другия лазер е по-хубав. Ла-бомба, дай ми камък. Това не е камък, това е ключ.
Колко му тя стримва? Ами сметни 4 часа. По 60. И добавил още 23. Ето, не може да умре там, че ма дразни. Обаче очите ни бъгнаха малко. Чак се забелязвам. О, тук има книжки. Монстърс манюал. Какво получихме? Йей, имам брат Бебе Лазър! Виж моя брат Бебе Лазър. Робот Беби! Искам да стреляш с него. Оп, вече не. То свърши. Абе не съм слаба на Айзък, пробойтала съм Айзък, така че... Fuck you. Без искаш, с чието е. Не. Кво говориш, аз не мога да се оправям с чието е, жена! What? В честа имаше по-малък чест, добре игра. И в него имаше голдко, оп, фак, шит! Това не трябваше да го правя, пребах се с една стая. Голдко, какво? Уф, който аз не искам. Оправи бърз. Взагни си вратата и се махаме там. Не. Да си тук голст хуфа, няма го взимам. Ще ме направя прекалено бърз. Аз обичам бързи. Лимон. Пиш! Не, а не взима лимона, той е гаден. Това цвят в... Между другото, наистина казвам, че нямам идея как се работи с Cheat Engine-а и бях питала Готика веднъж, още преди да върят на Айзък. Той ми каза, че било твърде да сложа за мен. И въобще съм се опитвала да правя по-дъде. Оп! Бързи герой в Айзък. Обичам хаки. Жаде, ако направя така, няма ли губя по-бързо? Йоп, малко по-бързо ме. Ще ми писна, не че е труден, просто много време отнема. Е, ама не искам да пъртам Айзък с Cheat Engine-а, но го е нечестно. Аз съм съчително честен човек. Ай, вземем хилта, защото имаме. Няма кухня за мен. Fuck you. Много са гади, плащате ме в кухнята. Опашката на гъпи. Не. Нищо, нищо. Кой има такова? Сега паяци и бомба. Ай, не. Пиш, да се струваш и... Представяш се. Безплатни сърт... Безплатно повисено сърце, защото аз тъпък ще пъти от бързане. Идиот. Тъпчо. Някой пише във Фейсбук. Не, може да го няма, може да умрял. Випа. Кво тук имам? Всъщност, трябва да въртнем това, аз за котка се пребах. Трябваше да не правя така. Еми да, съм само на 8 години и съм честна, кво? Невинна и наивна и... Да. Оле, какво прави това нещо? Изглеждаш супер страшен. Кърса на Ив. Освен, че ти дига демиджа очевидно много. Ама... Кога се включва? Като стана на малко. На едно сърце. Значи само ти трябва лапичката на гъпи. Ми не точно. Искам Янг, а не Анг. Искам Polaroid, тогава ще е хубаво. Е, Polaroid да ще го получиш. Като беше майката. Ключо е. И вече проблема с ключовете ни е решен до живота.
Има 99, че бъде ключа. Трябвала. И карта да реши получим, която е Emperor, която навърши при босса директно май. Да, ако те мързи да ходиш, да обикаляш. Стълба, искам стълба. Кога си използва ти тебе? При босса, защото ме мързеше да го бия толкова дълго време. Поздрави на Крис. Да, поздрави Крис. Дъки. Говори се не я пускай, докато се към Айзък. Пе дай много поздрави на Бъртовчети. И ти имаш много поздрави от Дъки. Да. Тъта чува, май. Ти си чува. Да, чува. Ти стана групов стрим цялата квартира. Мислих, цялата махала дойде да стримва така. Това е най-хубавата стрелба, бе. Другата е по-гадна. Другата е намаля демиджа. Това са таква с демиджа. Знаеш как пържи това, знаеш как жигва. Ето, гледаш го това паяк. Опа. Видяваш ли това? Видя ли го това паяк? Ясно го видях. Ай, гледай го сам. Истинското ми име е Камелия. Не, моето е Алехандро. Алехандро, да. Алехандро де Легоста. Да. Ай, там, опа. Опа. Чекай, аз имам. Оп. Оп. Отварай се. Оп, аз не със. Компас. Компас! О, не, пискливи война, моля ви се. А, вземи компас и отива и Emperor, в смисъл. На картата. Добре е картата. Ама сега можеш да дадат. Какво ти стана? На ужасния бос с историята на играта, слава богу, че взех тази тъпа стрела. Крис, само заради този бос тази стрела се струва. Какво е това? Шибаната маска! Той е малко бързичък. Чека, точно следва. Да, Крис е прав, само да доджваше. Сега, ако нямах тази стрелба, то трябваше да го бия само в газа. Е там това дед малкото ма гледаш. Това е най-ужасният бос и след толкова милиарди години още не съм сложил хелтбар. Сега нямам никаква идея на колко хелт е, само трябва да го жигвам. Ако нямате пирс, това е най-ужасният бос в играта. Това е най-досадното нещо, което сте виждали някога, където ли. Чакай, дигам ръчичка да питам нещо. С другия лазер не би ли стреляло, в смисъл не би ли го убивало пак така? С другия лазер да, ама това лазер прави почти меч. Ох, също така маски. Е, стига ми скача на главата, ле. Ай, аз имам сърца, не ми пука нога, ама. Ай, моля се сега, малко уважение. Ключ, в камъка ключ. Еми да, ключ. И тук има ключ, фак е ключ. Също така знам, че в тайната стая има грид. Е, стига бе, палец. Пойде се малко. Кава мъртец. Е, ма на много малко хелт оставаш. Я се стегни. Е, хелт сега, кой ползва хелт? Я се стегни. Това не ме засича, като съм на ръба. Супер. Това е хубаво да се знае. Оп, екъде ми е хелта. Така, ето къде трябва да има босче. Бусо! Грид, Букук, дай ми намаление! Искам намаление от тебе, босс. Намалението дой! Намалението. Дай ми Steam Sale! Искам намаление от тебе! Дай намаление! Не ми дай пари, моля се! Не искам пари, аз съм Чичо Скруч. Намаление! Yes! Оп! Знаеш ли, че Чичо Скруч е обявен за най-богатия измислен герой ever? Много си зле, какво направи? Защо врат на намалението? Защото не се струва! С намалението, представи с намалението, че струва 7 пари. Това е намалението, е 7 голд. Намалението не се струва. Аз искам итем да върткам. И ще има, върткаш ли? Итем за баба, опа. Това беше просто инстагип, ти ми разправи, че това е лазер.
Котика, заби ми Battlefield 3 за ти. Що е? Аз пък съм... Аз съм напълно невиден. Пък ги жи главно. Защо? Защо тайм... Хаки, защо тайм... На Исус. На Исус. Нещото. За главата. А, демидж. Да. Модераторите се разгневиха ли какво? За какво да е епик? Кое е епик фейл, бе? Аз въртнах предмета, защото реално го... исках само за върткане. Аз затова исках Съмърсела. А, така ли Съмърсела? Steam Sela. Не заради нещо друго. Абе, тия копалите, ако вземат, се разкарат малко така на някъде. О, тия са много досадни малки главички. Досадни са, защото не знаеш на къде ще отидат. Shit eaters. Сега заредихме зара, трябва да имаме още бомби. Нещо мириш на вкусно. Някой желаеш да ме спонсори с Battlefield, ако си, имаш късмет... Ясно, окей. Okay. Може и да направим раздаване. Зависи ако... Зависи от гада. Защото е горно му има едно копие. Але, уп! Еми, който ми разправя, че това намаление се струва да се ебе в газа. Извинявам се, ама... Живот... Живота е едно по-добро от намаление. Оп-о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 п-
Щях да ти казвам нещо. А да, отивай се в Hit'n Run. А, ти не си стигнал до него. Точките не можеш да ги видиш, защото съм багасал командата. После си взема. Дико ти не се е бил. Лошо, защо трябва да си толкова груб? Имам си животче, което ще изгубя скоро, ако не намеря хелт, защото съм буфук. Що си тъп? И не дожвам. Единствената причина. И си нуб. Но... Бе, това сега ще те убили. Нищо не ме убива. Обиди, казах. А, I'm Gothic, I always kill never die. Да бе. Точно като на дота. Да бе. Освен ако не съм support, тога always ward, always die. Опа, vaginas! Много ги мразя. Много ги мразя. Ти ли ги мразиш? Да. И те те мразят. Знам, много ме убиват. Сика, баба. Спрям този огън. Не, трябваше тук за всички. На чертичка, на чертичка. Оу, oh, еее. Yeah. Надолу. А, така, умрете сега всичките на купчинка. Yes. И в шопа има... Книга. Няма да въткам нищо. Ай, на тебе, бъбо. Пак казвам, че не съм хейтър. Хейтър, хейтър дъки. Не съм хейтър. Дали? Не съм. Кога си ми виждал да хейтвам? Всеки божи ден. Не, вярно, кой хейтвам? Еме. Може съм малко недоволна с някакъв? Литъл чебе! Чебе! О, това е супер якия предмет, много го обичам. Ммм? Ба, сърце. Сърцата са за слабите. Ай ще го взема, е. Да, вземи сърцето, Крис се умен. За три не се струва. Little chub, little chub, сета. Кое да върткам? Нямам зараз го схъпих за взимамото. Ето малък шибан черви, ако цели някой бос. Под един определен ъгъл направо го скапва от бой. Аз между другото не трябваше да слушам, не трябваше да излизам от чалендж рума. Може да ми даде още един тем като ги избия всичките трите вълни. Може да ми даде ключ или бомба поне. И ми е хубаво, не му слушай повече. Ми. То цвет трябва, аз пиша на Twitch да го махна, човек. То Сайан цвета е супер гарна. Аз кога минах толкова нива, бе? Вай... О, ла ла! У ла ла, Данет! О, черви е лодка. Черви! Не бе, не то черви бе, мой черви. Супер, слово мой черви.
Даки, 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 не разбираш. Кажи, даки, даки, какво не разбирам? Не разбираш от черви, тя ме. Не разбираш от червите, мене, мен. Еме, ме. О, фак. Оп, оп, оп. О, аркет. Аркет, баба, аркет. Аре, оп. Зми си хелта. Но. Там имаш още хелт, ма не го взима. А, така. Браво, умно дете си. Я, ама какво е? Добре съм те научила да играеш на Айзък. Кво е това, бе? Не трябва това. Кво е това? Ще го взема. Карт Хорн. Кво прави Карт Хорн, бе? Я някой да ми казва, ама че не го знам. Two of Spades. 99 ключа. Ах, ключове ще ми даш, а? Завърси ги в газа тия ключове. О, скатуле! Скатуле! Ноп. Взели го? Ноп. Скоро. Ще ми е 30% шанс. 30% шанс. Опа! Та не го видях. Който е? Ти девил. Също, сега чакай малко. О, фак, не съм си такова. I'm the devil, I like chalga. И почва някакво. Да, бе. Почва. Напипай го. О, фак, защо не оцелих? Малко червич. Опа, а, то, то, ще бъдем да спавам тези линти щитни. Че, то не напада ли? Ааа, зелени щитни, а, зелени. Я, то червикът го наръфа, как кръфа парчета от хелта. Видя ли, аз си казах, черви е супер якия предмет. Дъки най-големия враг на Мушо, възможно. Чакай, защо да съм враг на Мушо? Ние с Мушо се добихме. Пък. Чевичко ги е бен от всякъде ти. Ти смятай колко демидж прави човек. Един път като мини и ги унищожава всички си. Шопиш ли, шопиш ли, шопиш, шопиш в шопа! И в шопа има. Не! Искаме това в шопа. Искаме, ей това. Фак! Епа! Ще го вземе! Не, че го искаме, ма ке го вземеме. Аре сега, два тринкета му е стане яко яко комбо. Мрази да започваш да говориш така. Епа, тебе не так кефи га говоря така, ма в принципа ще се откажа да говорим. Знаеш ли, знаеш ли какво направих между другото? Тази сутрин, тъй като ме събудиха много рано, реших да изгледам запис от стрима, когато си говориш с мен и осъзнах, че гласа ми звучи така все едно, че все едно постоянно се смея. Ох, това беше... Ще се насра да се смееш тогава. А да, ма не съм се смеял постоянно, това беше много гадно. Така ли, аз мисля, че постоянно да се смееш. Не, почти не е така. О, oh, yes, черви, браво. Ти си кинг черви вече. Провъзгласен за цар на червите. Какво прода... Уу, зъбче, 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 зъбче. Кой е тя зъбче обаче? Това е зъбче, дето са пускали или другото зъбче? Това е монстро. Това е монстро, дето пара от тавано? Да. Сигурна си? Убедена съм. Ако искаш, пробвай. Той миналия път беше убеден, а? Пробвай. Някак да го пусна. Еме, ще го вземем и ще го вретнем. Уп! Казах ти, че е монстро. Имам с хард. Fuck you. Дъки, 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 дъки! Нуп такъв. Нуп такъв. Не стига, че ти казвам какво ти правят предметите. А за кой мисля? Аз защо съм само с една стинка, бе? Твърде... Дразниш ме. Ако случайно спечелите нещо от стрима, между другото може да поснете скриншот или да се похвалите просто, че сте спечели нещо в фейсбука ни. Става. Защото имаш някои хора, дето смислят, че лъжат, че лъжим, което е странно. Колко сърца ще събера аз? Ти да съзнаеш, че после това аркейча взрива машината за кръв. Това е добра идея, между другото, машината за кръв да взрива. Да, ако взривам машината за кръв, ле, аз какво мога да направя, ама няма да имам възможност. Сега трябва да се възползвам от моя шанс. Я чакай да видим. Така, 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 сега мастер план. Половин сърце, значи едно сърце. Две сърце, три сърце. Три сърце.
Гледат ни 108 човек. 108 човек гледат как... Holy shit! Гледат как фейлам най-сък. Ами, аз между другото, това ще я да кажа. Опала. Живота още нещо? Анк! Мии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 ii Имам живот, какъв ти е въпросът живот? Могат ли да ти се паднат повече от един, т.е. повече от два живота? Ти са огъби. Никаква идея, мисля, че не е. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, нам-нам-нам-нам-нам-нам, дай сърца. Това не е сърце, бух-бух така. Това е кула. Чакай, защо си нацеди целия Хелдо Фалькейда? Защото съм комунист! Може, че си гъп. Колко струва този бундле? Еми, този бундле в момента струва мисля, че 8 лева. Йонг, ако случайно не си го виждал на бе. Чакай, няма да робвам нищо, аз имам мастер план в момента, не се преценявайте. Значи мастер планът ми нищо не върви. I need money, money, money. Дай ми бяла стинка. Будеш хляб и чесън ли? Ой гад, сериозно ли пат? А, хляб, чесън и сирене, това звучи хубаво. А, хляб, чесън... Не искам да ядеш хляб, чесън и сирене, когато съм около теб. Мога да купи кога. Оу, ес, вижте го как хвърля пари, той е паралия човек, на него не му пука. Аз съм като стриптизорка пред него. Давай, давай, давай. Това е муха, буклук, откъде изкара тази муха. Това е сърце. Добре, сърце, приемам сърце. Сърцето е пари всъщност. Това сърце не е пари, ама ще го взема. Това сърце пари. Йес! Сега гледай коста. Йес! Мани, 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 мани. Мани. Не мушно, не съм вампир. Няма как да съм вампир. За бъндъла, вижте последното ми клипче в YouTube. Обясних как се купува, въпреки че говоря много в клипа. О, е. It's not about the money, money, money. Money, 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 money. Искам скату. Между това, дай да ми даде скату, няма да го взема. Най-вероятно ще го въртна. Числето на 20 пари. Между това, ако го взрим също, че е хубаво. Да, сини сърца също, че е хубаво, да. Сърце. Това ще го вземем. Child's heart. Може малко по-рано да го вземем. Чуеш да е хубаво. Стак не може сърца. Е, металика не ги харесвам особено. Дай сърцето малък буклук. Това не е сърцето. Бе! Не, yes! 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 My master plan is working! Сега искам само скату! Не си взрепявал клавиатурата, просто пиша в Facebook. Съжалявам, ако това ви пречи, обещавам, ще пише по... Само трябва да ми даде скату. Само трябва да ми даде скату и плана ми... Плана ми ще проработи моя перфектен план. За доминация на света. Или при на аркейда. Много силно говориш. Имам много голям глас. Много голям като обем. Да. Така ли? Като килограми. Не 20 килограма глас. Сигурно съм. Дай ми скату буклук такъв. Гледай го, бе. Две трети глас, човек. Чакайте сега да завърша плана. Плана ми е перфектен, само да пусне скату. Fuck you, bitch. Сука. Пиздец. Добре, защо? Искам скату, станат трите ма в стаята и ще ги въртна и трите. Не. Мастър план, какво повече може да си... Чакай, какво прави тая топка там? Тая топка? Сега ще ти покажа. Чакай се, чакай, че сме много бързи. Чакай, че сме малко бързички. Чеки малко. Казано честно, аркейда не е наред. Само че отивам аз за Young Heart. Да.
Ко? Ти откъде си имаш пари за игрите, които ми оставаш? Крадо ги. Не, сериозно, кажи ми. Няма да кажа. Смисъл... За поле в 50 кода ти, бе. Не си купувам Red Bull, днеска не пия Red Bull. Вау, горде се с теб. А това ти дава всъщност една шитняка да го пуснеш, е така. Да, една карта, която ми отвоява ключовете, пак. Да, мерси. А! Дойде носителят на фантата. Добре, аз те похвалих, че няма да се тровиш с Red Bull, сега с фанта ли се тровиш? Остави ги тия... Това е кръв от оранжева крава. Боже. Сега аз ще се завре тук въгъла и ще си продавам кръвта за пари. Кръвта за пари, всичката кръв за пари. Готика ми е баща, няма как. Да, това, между другото, е мастер план, бе. Може да се разкарвам сега с кръст. Какво правиш? Продавам си кръвта за пари, бе. Защо? Защото има много кръв. Скатули! Ляво, дясно ли сега първи написал в чата печели без тебе? Не, ти не говориш. Яба, сега някой каже среда, ако познати двамата. О май гад! Павър Кила каза среда, ето го пиши. Той е печели сега, ако не е среда. Среда е, бе! Всички казаха среда. Сега, гледайте мастер плана ми! Плюс! Да! Пак се струваше! Плюс, какво ти се падна? Еми, Halo of Life се струва. Стълбата се чудя. Къде ми е лицето, бе? А, добре. Тая ротативка... Епа... Кега проме! Моля, мразай да говориш така. Айде, бе. Айде, хайде. Хапче, какво си ти? Баттрип! Това се струваш от всякъде. И всяко пълен ти е хелта, така ли? Ноп. Ти лъда ли се? Даже в мъжки род започна да ми говориш. Обидена съм ти. Готик, може да ми обясниш за бъндала. Влизаш в YouTube и ми гледаш последния клип. Отдолу някъде под стрима има линкове към моя магически YouTube. 111 човека сме! Ко? 111 човека сме! Като 111 човека ли? Говори по-лън за начин. Ох, чакайте се, че Айсек... Значи в момента съм с кърс, това е... За малко се хлъзна. Това е най-страшната стая на шибаното ниво. Спарта! О, кафе лазера! Ти луда ли си, бе? Гли какво прави? Чакай, какво прави? Лазера е голям! Голям, сочен, мазен лазер! Тук е тази бомба. Молят се да ни са паяци! Те са големи, сочни и мазни неща. Бе, това сама стая да го изпия. Фул хелт. Това е по-хубаво от баттрип. Какво е това? Има някакво жълто хапче. Няма да го пия, майнта му. Не ще да си рискувам про схемата в момента. Айде, пусни си фул хелта. Или баттрип си пусни и фул хелт го запази. Айде! Чакай сега, какво? Пусни си фул хелт и баттрип го запази. Да си пусна фул хелт и да си преяба кърса. Are you mad? Мрази начина по който играеш, Айзък. Сърце е най-големият ми враг. Червено сърце. Трябва да ги избягам като чумата. Аре бе, умри в лазер, бе. Защото ако Сейтън ми даде гъп и спал, ще си скапя всичкия хелт. За малко да го взема. Защо? Меко, на боса е шитня. Не, ви става просто горе, имаш един айтъм. Да. Да, имаш итеми, трябва да ги въртнеш. Въртни итемите в аркейда. Чай да... То не се струва смисъл, една стая ще изпусна. Опа, аз забравих, че тук е майката. А, да, тук е майката. Йей, прибах се много. Идиот! Ей, майна, кога я правим? Е, ми пребахме се. Забравям, че тук е майката. Аз забравих, че толкова бързо минах толкова нива, бе. Не може да повярвам. Ми пребах се с двайте, ма. Готокс. Аре бе, ухапи го за окото. Атка, ухапя за окото, бе. Чакай. Атка, ухапя за окото. Давай, черви. О, червия, като те загрязе, направо е баба майката. Аз съм въртнал играта между другото вече. Толкова се мъчих схемата. Да бях взял...
И ще бъдам тук. Оооо, хелт ли бе? Айди да... Не хелт. Карта. Защо че ми бъгни кърса? Взимай хелта! Ай, това е нещо, нещо ми се багаса с дъркела. Дамун, дамун, дамун. Просто го да се вземеш айтамите бе. Ама че вече вратна. Мога да се взема това? Да. Мога да взема стълбата поне. А, дай. Ма трябва да взема полорида. Преди това. So long, motherfucker! Yes, излезнах от тука. Еми, мастър план. Хуе, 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 хуе. Виж хубаво, че беше бъд в чет ти. Да ти каже как се играе. Какво ти? Диде бе, опа, фак, това ще ме пребе кърса. Шо? Шо да е на хелт, май. Не помня бе. Демидж е едно хелт, май. Да, дава демидж. Не знам дали дава хелт, но със сигурност дава демидж. Всяка игра си има малка картинка. Кво имаш в Item Room-а? А, да, имам хард. Сетих се, сетих се. Сърцето на... Сетих се, каза. На Марика. Кой е жълто бе? Хапче. А, човек, вземе да ме дигни хелта. Колко е оплашен от това, че ще му дигне хелта. Ами, ще ми плебе кърса. Ще си губя демиджа. Мето трябва да доджвам червени сърца. Айде, чума. Добре, защо няма сейтън? Кое? Ме! Хапчето ти е фул хелт. Ммм. You fucking idiot! Full health, на кой му трябва health? Oh fuck. Мрази ти играя! А виж, ти не осъзнаеш аз колко много damage имам. Ужас! Ти не осъзнаеш колко много ще бъдам damage имам аз. Мрази. Тая игра не ти трябва health. Health е за хора, които умират. Oh my god, ти колко много червени сърца е. Би си майката игра. Кой му откъва вътре сега? Грит! Супер грит! Супер грит, ай знаех си буклук такъв. Я с черви, чакай, опа, аз кусам на месте малко. Станах прекалено бърз пак. Умри в черви! Супер грид спамва гридове. Има стинки вместо очи, но як? Трябва да си условя за аватар. Ма не е най-големия ми враг. Опа, най-големия ми враг е... Баба ти. Оп, мани, мани, мани! Сега ако няма троуни, ще има нечест с някакъв хелд вътре. Ари, опа! Yes. А не всъщност някакъв път е хубаво, зависи от късмета ти. Йоп, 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 йоп! Никакви сърца! То просто са просто. Ти не знаеш как да играеш, Айзък! И все пак я връткам! Това беше гадно! Беше удачно. Искам ръката на гъпи! Мечтата ми... Не. Чумата! Чакай, имаш и другата тапа. Чакай, съм другата тапа. Хората спадат, трапа раздаване. Да, да, те хора... Аз... Колко раздаване, бе? Стига с тия раздаване. Ни... Знаеш, в този стрим раздаваме повече игри, отколкото чибаните стримове да ги гледат 2000 човека. Опс, това беше грешка. Да, това е вярно, между другото, че издават по-много игри. Между другото, ти осъзнаеш, че аз имам и анг. Виж ми животите. О, дир! Аз трябва да умрат три пъти. Кой е това? Бад газ. Значи трябва да... Ай, фарта ню! О, пребах се кърса. Еми, фак. Ууу, сино сърце. Fuck you, motherfucker. Телепа ти пърди ми. Чех, това ще... О, Любав Лазер! Това за първи път го виждам всъщност. Какъв е Любав Лазер? Искам да го видя. Любав Лазер просто. За първи път слушал Любав Лазер. А, самонасочваш се? Ама между това... Я чакайте един момент. Това нещо не е както трябва. Я чакайте само да намолим... Не, така да направим. Има ли някой дълъг ни, който се е бал? Не, смятам, че това са най-дългите ни, които имаме в стрима. Така, виждате повече текст, нали? Така е по-добре. Чакай сега, какво направих аз? Използвах си сърцето. Мога ли да ги въртна тия на нещо друго? Това е хубава книга. То звук на Омакеф. Добре, защо менкаш книгите постоянно? Накарай бърчете да играе с пелунки. Той ще играе с пелунки с мене, когато записвам клипа на Freeway версията.
защото той е играл 5 милиарда години, знае всичко и знае тайните стаи, не тайните стаи, ми тайните нива и така нататък, босове, мосове. Аз съм пълен буклук, между другото, какво става, когато вземеш окото на Саурон и то почне да мига като нормално? Има секрет шоп. Да взрива вратата. Не трябва, да, има секрет шоп, трябва да вземеш земята или там, където ти мига. Чета, аз в момента, в който излезнах от вратата, почна да пилка. Еми, значи взриваш още там. Да играй малко на стрим. Искаш да стримваш с пилунки? Кога? И коя версия на не съм играл? Миналата пък не се играл. Старата. Миналата му е стримваш. Старата не знам дали имам. Не се лева на сега. Гъба. Wake up. Абе, как wake up? Аз не съм спал. Какво става? Какво става, ако събереш всички гъби? Ставаш супер малко. Или умираш от натравяне. Не. Що ще супер, ако ставаш супер малко. Трябва да го предложим да го направим в новата версия. О, имам още един предмет за въртене вече. Ей, синьо сърце! Давай, отговори ми какво прави тая топка. Дава ти итем. Дава ти синьо сърце или карта по принцип. Или сифилис. Взех си бъндала, чистото за бъндала. What the fuck беше това клюк-клюк-клюк? Не, Лазер, не! Аз направих клипа да могат повече хора да го видят този бъндъл, защото има някои хора да скамват с бъндъли. В смисъл, подавах ги за 50 лет, така че... Може да пратиш клипа на приятелите си, на баба си, на кучето си, на... кумшията и така нататък, всички да си купят бъндъли и да играете заедно. Защото баба ми, според мен, ще е много добра на Battlefield 3. Уморена съм. От нищо. Да, от нищо именно. Това е проблема. Еми, сега разбираш, аз на палатка ще бях уморен. От нищо. Ти, едва да ставаше! Хубаво, да. Че беше, че слънцето да те събужда от време на време, иначе по цял ден спеше. Еми, аз ставам се наваксвах за милиардите години. Милиардите години не спане. Аз съм отишла там с идеята, че ще изхождаме, че ще заведа на абсолютно навсякъде. Ти не щеше да бърдаш. Имам два полароида. Имам два полароида. Жалко, че не мога ги взема. Защо да не можеш? $5, колко лева са? Смятай по лев 50 грубо. А защо да не можеш да вземеш два полароида? Боу! Какво каза? Чак... за да не ми отговаряш. Абе чакай, чета чат, слушам Крис, какво каза Крис? Да, като напишеш долар всъщност на български в Google, ти излиза курса, който в момента е 1.466699933. Или си крутнах от спилунки. Ай, но да си обро. $1, 1.96, чакай бе, здрей, какъв е тоя долар бе? Това е евро бе. Обаче джойстика ми е взел да се бава вече. Се ще въртим меите ми, щото играем с Айсък и ви ма накарахте. You brought this upon yourself. Добре, what the fuck, за да ми дават двойни книги вече. Какъв бъде? Ми еднакви книги в лайберито, което значи, че може би скоро ще има шанс тези книги да се превърнат в айтеми. Човек, давай 8 лева за шибания бъндъл, да не ти пука. Яп, опа! Ноп. Давай черви! Йес! Черви, не им прави никакъв шибан демидж. Интересно. Чакай, не чувам, че съм с тапите с... С малко ще чуе. Ще съм в една малко досадна стая, дет не мога да спра да мърдам. Оп! Аааа! Мадърфакър, оцели ма! Дъки, ти искаш ли да я дойдеш тук да играеш Battlefield 3? Ти искаш ли да дойдеш в Стамбулийски? Ще взема компютъра. Ела в Стамбулийски, идвал си само веднъж! Страх ме. Не страх ме! Лигло, от кво те е страх, че някой ще изнасили ли? Да. Не. Ме. Хубаво, че някой ме харесва от стрима и не всеки ме хейтва. Ми... Не помня, в смисъл по-мно време имаш идят YouTube, са багасваш и не зарежеш Google, ама аз не помня дали е било това, тъй че...
Само да кажа за какво става дума тук, за какво се говорим. Сквартаната чете някаква новина. Две минути без Google коства 40% от сутрудния трафик. О, фак. Точно така, аз съм човек, аз съм Пате. Аз съм Little Kwakwa. Little Kwakwa, ти го пръчат. Да, много ми харесва да ми вика Little Kwakwa. Така да. Да, много е мило, сладко е. Little... Това е... Телепортиращи буклуци, спрете да правите така. Не, не, не. Ще оцелее ми тази стая. Сега между другото, аз в момента си правя един експеримент, чуйте защо върти толкова много книги в... стаята. Някой ми каза, че ако взема всички книги в библиотеката, там ли бяха, ще мога да ги врътна и да постанат на предмети. Кой ти го е казал това? Нещо да не си го сънувал. Сигурен ли си, че не си го сънувал? Да, свещения грал. Ние май сме най-големия редовен стрим в България. Поне аз не знам друг да стриме да се събера толкова хора. Може би някой на лол. Еми, чувствай се як. Еее! Станаха на итеми! И двата итема са лайна! Всъщност не са буквално лайна, обаче са лайна. Смисъл, никой от тия итеми не искам да ги използвам. Поздравления. Защото гаргата ще ма... Ох май гад, като стигна 20 актив, съзнаеш какво ще стане? С това лазер. Аз трябва да стана безсмъртен. Обаче аз пък за сметка на това имам 3 живота, тъй че. Точно така, половината стрим харесват дъки, другата половина са хлътнали по готик. Аз мисля, че другата половина са хватнали по мушо и хаки. Аз съм хватнал по на хаки гласа, страшно много ми харесва. Опа! Ля бомба! Иска се да стримам Tropico 2, The Pirate Call в една играта от 96-та година. Ще да кажа нещо, ама по-хубаво да мълча. Имате пирати и трябва да им правите грати, да им слагате да пият, да ебат, такива неща. Нещо като Farmville. Да, само че пиратите почват да се досват и да се избиват, ако не ги... нямат и баня. Каптен Юницам! Как беше? Каптен Юмор... Уенчес! Остатък са. Бомби. Знаех си, че са бомби. Сега ще им да въртнем последен път тези ми и да се надяваме на най-доброто нещо, което най-вероятно ще е още шитня. Ак е епично, но аз не си че откъс ме пичуя. Това е някакъв стрим. Вече съм сигурен. Между другото, знаеш ли какво усетих от цялото това време, в което съм, те гледам и така нататък, не съм за всяко нито едно друго момиче. Което ме натъжава много. Има момичета, бе. Така ли? Да, обаче ти не си ги засечал, бе. Аз не съм ги засечал. Имаше една девойка вчера, де ти проверяваш точки. Спомням беше с женски ник, не знам дали е момиче. Е, той имаше едно с женски ник, където ти искаше скайпа и аз се бях побъркала. Ама беше момче. The Headless Horseman. Fuck you, яш лазер. Опа, се ждари отдолу. Е, така като са боснат, ма побъркват. Направо сърцето ми спира. Не, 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 нагоре. Оу, ес, успях да мина. Давай, черви. Дебай, черви. Кво? Той загриза боса и го засурна. Давай, черви. Ох, накрая ще остане само главата. Фак. Разглавя конник е булшит. Добре. Митрели. Како? Буши. О, май fucking god! Кво е това, защото аз мисля, че това е едно нещо, обаче не съм 100% сигурен. Мисля, че това е едно нещо. Това да, не съм сигурен, че това нещо е това нещо, което okay, си мисля, че е. Окей, сега ще го проверя в Google. Това е иконката на... Items. Свети Батрепус. Значи, дава бяло сърце, сериозно ли? Не, не, имаше едно, дето ти даваше... Правиш ти самозвучите огромни с 5 квадратилона демидж и ги правиш самонасочващи. Вай. Вземеш по това пощадане.
Аз навърто ще го взема. Взимай. Ами аз какво се мъча да ти търся какво което опри? Да, едно синьо сърце. Бах ти шитнята. Бах ти шитнята. Аз мисля, че е друг предмет. А тук имам конче. Какво прави кончето? Конче. Няма ти кажеш, трябва да видиш. Конче. Добре, с спейс ли трябва да го използваш или колко си ползваш? Може да си летиш с него и може да го използваш с спейс, прави това. Уи, прави демидж. Жалко, че не може да го въртнем. Той не може да се въртка, ли? Чакай, какво прави с спейс? Ага, ясно, видях. Крис, can I have some more Fanta, please? О, фак, е Fanta. Стига си се тровил с тия глупости. Трябва да стана пак с остапите. Фантата не е отровна, фантата е напълно отровна. Виж кой ти вика Рос! Усмивка! Рос ми вика усмивка? Ред Бул ли? Не, нито Ред Бул. Значи някой... от тя нататък минаваш само на вода. Каза... енергийни... напитки ли? Фак, другите не мога да стигна. Той тук виж колко има долу, давай, стаквай. Не, знаеш ли, заради теб ще кажа да ставам студентка. Сериозно, като те гледам как живееш, какво ми си? Няма повече ръце, не че няма повече нерболи. Дай тук ще ги оставим долу. Ето, аз тук си ги стаквам, ще направя диван от тях, това ми е плана. Ужас. Ми щяхме да правим стол от нерболи, обаче ги изфърлихме. Да. Ай, наливай поизън. Ай, на здраве. Колитра си избил много. Да, слушай сега, от сега нататък ще пиеш само вода, защото тя е... Не, тя не е много здравословна, ама поне не е толкова отробна, колкото това нещо. Колко отроба. Аз си оставам с Зара обаче. Чакай, че ми пращат нещо по скрай. Много е наистина, ще се натроиш, че да е бъл... Няма да умрам, бе. А, моят приятел! Джонатан! Сега как да го убия с лазера? Джони! Опала! О май гад, как взех да бия! Как? Ох, много е гадно! Той лазер се стаква с атак спид, ти си луда! Как може да казваш, че другия шибан лазер е по-хубав? Той лазер... Се стаква с атак спид, почва да бие по-бързо. Ма другия лазер стрела постоянно! Ама правиш 30% по-малко демидж, 35%. Не ме интересува, по-хубаво е, защото... Ти си луда. Добре, повече ми харесва. А ти си тъпчо. Чекай, колко човека гледат в момента? Какво ти е проблема? Много те мразя. Значи, бръща ме аз кебам при нея. Не. Е, сега ще ти кажа колко хора. 113. Оли, фак, нещата 113 човека имаме в 12. О, не. Опа, не бе. Не ти бе. Аре, дигни се, погледни. Погледни господара в очите. Бе, оня етим, ако ми се беше паднал по-рано, да го активирам няколко пъти за бели сърца и след как да го убия това вокук. Биз. Фак, не мога убия, много бързо стрела. Ето. И аркейд тайм. Охо, тя свърши. Свърши хубавото време. Йей, твърляй ти пари по мене. Спамери. Кой спамери? Аз всеки път ставам между. Няма проблем за спамери, той всеки иска да отговори. Това не е толкова проблем. Не, бомба, не го вбивай! Тумор! Канцер! Значи, канцера, доколкото помня ти отвоя атак спида. Чакай само да видим, как би им без канцер? Бях на концерт на вас. Нали канцер отвояваше атак спида, като го умножава? Което значи може да стане 8. Канцер е рак, това е... Знам, това е рак. Аз му викам тумор, защото прилича на тумор. Което значи, че вече... Я виж този лазер как би... После разправите, че не се луда. Ще я издържвам хелт тук. Добре, ако не бях луда, нямаше да съм ти интересна, така че fuck you!
Або, на колко години е играта, че сега ме питат? Смисъл, о, не помня, стар човек съм. Не ми задавайте такива въпроси, вижте в Google. 2-3-5. 2-3-5. Не спомняйте шибаната команда, моля ви се. Не ми спомняйте шибания чат, че спра бота. Много ми е по-лесно да спра бота, отколко да почна да таймаутвам хора. Няма никакво значение колко точки имате, затова ви казвам, не пишете тая команда. Като почне раздаването... Не смятам да спработай сега. Ой, загря ми лаптопа. Между другото трябва да ти го донеса да ми го изчистиш, че аз ти разказах какво стана, като пропах аз да го почиста. Е, да, не знаеш да бъде да ама... Айде, чакай да отиде. Бай бай бот! Не ми чуваш вентилата, че тук лаптопа не? Май не. Добре. Бота умре. Ви се радвате, че съм 100 бот, на нехаки бота ще да ви дава по 10 минути таймаут. Командата мога да смерям само като рестартирам бота. Кога ще излезе ремейка на Айзък? Никаква идея. Край на тази година. Може би. Бай бай, Гого! Много силно пишеш. Извинявам се, хубаво, ще пиша бавно и... Тихо. Аз съм някакъв много едосен миньор обаче. Аре, дай нещо хубаво, Букук. Дай ми скату. Или сърца ми дай. Най-дос. Сърца ми дай, баба. Къси тия мухи, бе, човек? Ти болен ли си, бе? Да, викам му Бубу. Не помня откъде тръгна. Нека в по-малък тайм, за кое, бе? Бу, откъде започнах, от кога започнахме да се викаме Бубу? Не помня. Еми. И не си чупа клавиатурата, просто пиша! Уф, много сте гадни! Дай! Добре, къси са тия смухи, бе? Още една муха дай! I dare you! Еми, би си майката, Букук. Не ще ми дадеш ти пейдж. I'm the devil, I like me the devil! Пиш, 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 пиш. Ту-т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 у. Пържим боса ни с лазер. А, той не може да скокне, браво. Упс, тия боса е малко ми стана тъпо. Оле, като ти е най-сек, ще ме е много тъпо. Да, сигурно съм тъпо. О, иди при Девил. Това е супер скучно при него, аз това не отивам. Няма да си издавам нито скайпа, стима не си го знам, за Фейсбук също не ме питайте, няма да си ги там. Вай. Опа. Опа. Ей, се навряк самичък. Еми, защото си нуб. Мите! Добре, как ми намират Фейсбука? Бу, това са... Аз ще се побъркам. А, да, всъщност знам той как ме намира от Фейсбука. Тук знам, защото на него... Да. О, не, ти! Бе, ти... Шегуваш се? Кво? Червия ми стана бял. И сега стана досадно от всякъде. Чакай малко, аз имам план.
Фак, това беше грешка. Какъв е планът ти? Да, до година бе такова долу просто. Ето грешно. Я пак мастер план. Но! Кво? Да, цяла стая пълна с... летящи щедни. О май факин гад, те му унищожиха, бе. Ей, половин сърце. О, ма ти вече си в катедралата. Аз толкова е след да стрима. Окей, бай бай, екстример. Лека нощ на хората, които си лягат. Спамвай още! Зум, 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 зум! Всяко остава тука вътре, къде е купона? О, росър е! О, Able's Head! Ноп! Стакват ли са? Кое? Стрим, кажете ми дали се стакват. Ако се стакват, бих играта. Това се стаква! Въртнахме играта. Полифимас. Стакват ли се? Йоп. Ооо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 ! Това е оргазъм ли беше? Йес! Знаеш защо? Лазер! Това е оргазъм ли беше? Лазер! Лазер! Най-после! След толкова време аз стигнах до лазер! Лазерът на смъртта, fuck you! Имам 3 живота, колко може да се здрав? Имам усещането, че това заслужава да е... хайлайт. О май гад! О, дебел, не мога да мине през камъните! Лазер! О, да може да мина през камъните и ще си просто бомба. Кво си ти? Умри в лазер! Лазер! Ти шегуваш ли са? Ти нямаш кой знае колко демидж. Ти шегуваш... Добе, нямам демидж, ти луда ли си? На макс е! Атак спит сега, ако намеря. Благодаря, знам, че снимката на Фейсбук ви се е получила много добре. Айсък, яш, лазер! О май факин гад. В случая, да, той лазер е по-хубав от другия, ала и няма другите глупави предмети, които засилиха лазера му, няма да е кой знае какво. Чай, че това взе да ме удра. Добре, гледам стрима и отговарям на въпроси, обещавам. Ама ми пишете във Фейсбук, така че няма да... Не мога да отговарям на всичко. Лазер! Лазер! Дис! Оле, Rainbow Baby! Искам да вземеш Rainbow Baby! Не може Facebook! Дал съм го само на един човек под стрима, защото ме... Леза! Куса си с музика. Да въртна ли кръста или да го взема тая реликва, ще ми даде някой друго синьо сърце. Да го въртна ли да го взема, това е... Ма това синьото ще дава... Съл синия кръст ще ми дава сърца. Късно за него и това го има всъщност. Да, всякът се замисля късно за него. Ооо, чай, това какво е? Дезонатор? О, и това е... Чакай, това е дезонатор ли? Значи, ако имах... Ако имах 99 бомби, мога да убия боса на един път. Това ще го... Това ще... Това ще... Имам план. Лол! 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 Кой е мотка вътре?
пари. Ако събере, ако намерим хапче, дето вратка, обаче аз не знам, имахме ли хапче, което вратка ключовете и бомбите? Сърца! Motherfucker! Ще ми дариш това нещо на последното ниво, ти болно? Та игра е болна. О май гад, играта. О май гад, това не тя ще го правя. Вземи да по... Никога. Фак, може да умрем. Ма няма проблем, нямаме още животи. Той, той червения е много сладичък. Като, като падна от кончето и е така като си хване. Много е сладичък. Много си... And so it begins the great... The great... Опа, what the fuck? Това не баннах късто! Не, не, трябваше да го тайм-аутна! Оф! Бу! Не, не, защо? Много съм... Оф, оф, извинявам се на Криско, исках само да поставя маутна, не да те банна. Просто натиснах което трябва. Бо искам да опееш нещата, моля те. Rest in peace. Моля те, моля те, моля те. Беше напълно без да искам. Съжалявам. Съжалявам. Ох, не покани се приятелство, не, майната ви никой няма да приема от тука. По-късно, по-късно. Никой няма да приема от който ми е изпод. Е, жив е. Нямам нужда от непознати изпод. Аз не добавям непознати хора в Facebook, само добавят разни хора. Те не осъзнават, че аз го пава само за лични неща, смисъл. Да, съжалявам. А, Криско е жив! Особено Бог. Съжалявам, че те баннах. Не исках да те баннам, исках просто, иска просто да те тая. Таки, мод на 2013. Беше. О, не! Най-ужасната става, ако се напряняваш. Лазер! Торън ще го кача в интернет. Чакай, как ще ми има Фейсбук от... страницата на Водохец. Много емоции ми дойдоха току-що. Имам да ще си почина. Тоя рън ще го кача в интернет, да чуят хората как да ги пише. Това ще го кача, извинявам се пак. Да видя, че бамва хора. Не, това беше пестиска, трябваше просто да го тайм-аутна, не да го банна. Дева, вече ма я, чека, бомбите ми по... Я, защо въртнах детонатора, ще я да убива боса на един път. Ще виж да стане супер як рън. Ще да сложа всичките 20 бомби около него и да ги взривя на един път. Това може да си бе майките то предмет. Три локита. Само си изи. Клавиатурата ми си е добре. Ако не бях въртнал детонатора, сега щяхме да сме много добре. Детонатор е много хубав айтъм за този бос. Чакай, кой е по-досаден? Ето е по-досаден. Опа! Кво правиш извън екрана, бе? Аз между другото, само да кажа, че нямам идея защо съм мод. Смисъл, Мушо веднъж каза на Готика направи мод и ти ме направи. Аз нямах идея какво става тук. Как се научи да играеш така дебайнинг файсък? Играл съм към 300 часа. Кво прави? Кажи ми първо. Имам си гадже, Алфей, сега ще ти кажа какво прави зелен паяк, нали? Итемс. Сега сме малко по-забати. Добре, направихме... Кво стана? Не знам какво стана. Дано да сме намалили демиджа. Здравей, бу, беби! Оле, между другото май се ебахме демиджа. Е, не мога да ти намеря какво прави. Може си ме да търси по... По... Аз знам какво прави клатчот, ама не знам да се стакват както си мисля. Пак демиджа не е изключително як. Е, стига с това ауто ембер. Ох. Е, стига бе.
Сега ще ме уби! Сега ще ме уби! Но бомба! Но черви! Но! А, не, аз съм жив, шугам се. Тарарарарам, тарарарарам. Въй, колко бомби се ре. И пак някой не иска приятелство. Добре. Пълно сериозно ви казвам, хората, които от стрима ми искат приятелство, няма да ви приемат. В смисъл, не си правете труда. Защо добавяте хора? Да, именно защо ме добавяте, като няма да ми пишете. Или да си пишем, ще пишем веднъж. Какъв ви е проблема? Еми, това беше най-лесното въртка на играта. GG. GG, аплодисменти, да. Това може да качи ли филтора? Браво на теб, качи го заради лазера. И заради тебе, да те виждат хората как не разбираш. Не! Как не разбираш от лазера? Аз не разбирам и защо съм мод. Бо защо съм мод? Без да искам да модна и това е.